35 години какви ли не шарлатани минаха през парламента, кой не влезе и кой не излъга български народ. Това, което имаме към днешна дата, го видяхте днес и се случи още на първото гласуване на първия законопроект, тъй като правилника за работа на парламента е с ранг на закон. И това беше първия законопроект, който беше гласуван и одобрен, поне създаването на такава комисия, която да приеме този закон, беше гласуван днес. Създаде се комисия, която на принципа, че всяка партия по двама представители. Но, както за всяка комисия в парламента, е ключово кой е председател. Така, на предложените номинации за председател на комисията беше предложена номинацията на Бухат Рангелова и от ГЕРБ си издигнаха госпожа Александрова. Логично беше ние като опозиционна партия да имаме своя кандидатура. И логично беше тези, които обясняват, че не са заедно с ГЕРБ и ДПС, да гласуват против тяхната номинация. Само че още на първото гласуване стигнахме до там, че ГЕРБ и ДПС получиха явната подкрепа на партия Величие. Партия Величие, която поне това, което се говори, обясняваше преди да влезат в кулоарите на Народното събрание и това, което направиха като заявки, че ще изобличават зад кулисието, че ще са против това, което имаме като управление последните 35 години, се видя, че гласуваха заедно с тях още при първото важно гласуване. Заедно с тях за. Дори доскорошната патерица на ГЕРБ и ДПС в лицето на ППДБ, те гласуваха против. Те вече са декларирали, че ще са опозиции и гласуваха против. Но това, което виждаме днес, е причината за тенденцията за ниска избирателна активност. Този парламент и в политическия живот, всеки един, който се занимава с политика, трябва да разбере, че трябва да се спазват поетите обещания. Когато си поел обещание, че ще спазваш определени политики, сте пратили заради тези политики в парламент, трябва да ги спазваш. От партия Величие решиха, че ще забравят всичко, което са говорили и ще седнат в скута. Нека не забравяме, че само преди 2 дни, когато трябваше да се положи клетва, председателя на тяхната парламентарна група, който се определя, че е негово величие и така се декларира и се подписва навсякъде, обясняваше, че е бил притискан от ГЕРБ и от ДПС. Явно този натиск вече е материализиран и те решиха да излезат на светло, като застанат до тях. Този ред на мисъл очакват ли те да подкрепят кабинет на ГЕРБ? Въобще не искам да очаквам нищо, от който и да било. Аз мога да говоря само единствено за Възраждане. Ние сме ясни и точно определена опозиция, която по свой избор сме опозиция, тъй като ние искаме да влизаме в изпълнителната власт, за да стане някой от нас министър или да участваме просто с постове някъде. Ние искаме определени политики и тези политики евроатлантическото мнозинство не приеха и не искат да прилагат. Но сега ще ви кажа и това, което се случи между другото днес и на председателски съвет, защото там отново Величие застанаха зад ДПС и с тяхна подкрепа се получи това, което имахме като писмо от сегашния служебен министър-председател. Министър-председателя към момента постъпва между другото изключително коректно, тъй като неговия мандат изтича, трябва да има ново служебно правителство, ако нямаме постоянно избран министерски съвет, и той праща писмо до всички парламентарни групи, в които казва, че на предстоящата среща на НАТО би трябвало да отиде той, но той, тъй като му изтича мандата, парламентарните групи да вземат решение, неофициално да не се гласува, но да вземат решение дали да отиде той с изтичаш мандат или президент. Ние, разбира се, казахме и позицията на Възраждане беше такава, че трябва да се отиде нашия президент, който е главнокомандващ, така или иначе, да отиде и да представлява България, при положение, че нямаме постоянен министър-председател. Но ДПС бяха категорично и Певски се изказа категорично и каза, че няма да толерира да отива президента. От Величие подкрепиха това нещо и казаха, че в крайна сметка да си решат те и да си отиват, да си отиде сегашния министър-председател. Разбира се, ППДБ казаха абсолютно също и застанаха за ДПС. Така че, излъганите гласоподаватели, аз и ние от Възраждане говорим на тях. Този брифинг е заради тях. Излъганите хора трябва да знаят, че за пореден път ще се сблъскат и са дали доверие на хора, които не изпълняват поетите си ангажименти. От ГЕРБ какво казаха?